Елементите ви са за детския танцов в състав към основно училище Климент Охридски, град Китая. Очакваме да дошлите ни предварително състава. Госпожа Мария Шарлева, за да получи грамотата, с която изпълнителите получават своята грамота за съществен принос за съхраняването на балканските традиционни народни изкуства. Лауреатско звание, честито! Това DVD «Детски усмивки от България» е за вас. Той е продукция на Агрофолк Велико Търново. Вашите усмивки също са прекрасни и заслужават да бъдат запазени на DVD. Журито ви присъжда за представенето днес и бронзов медал. Честито! Заповядайте! Препоръка за Европейския шампионат по фолклор не се бъри Слънчев бряг. Отново децата на нашата сцена, детски танцов състав Искра от Народно читалище Искра 1938. Знаете, гледаме представителите на Хисария, художествен ръководител и на тази формация е Мария Шаралиева. Дайче Бухоро, Пиринска сюита, Тракийски смесен танц и Шопска сюита. Това ще гледаме в следващите минути.